Какво е нарушението тук в случая? За какво да внимават зрителите? Нарушението е, че всъщност не е издаден фискален бон. Трябва да бъде издаден фискален бон, на базата на който вие като клиент да платите. Ако ви бъде издадено това, това не е фискален бон и вие може да задържите плащането по закон, докато не ви бъде издаден такъв. Иначе да довърша, че въпросното заведение го проверихме. 3 са общо нарушенията, които установихме там. Първо, за неиздаване на касова бележка. Второ, същото нещо е било издадено и на нашите фискални инспектори, които са тайни клиенти. Тайни клиенти направихме таен клиент. Не издаване на касова бележка, издаване на фалшива такава, защото такъв документ, просто той не е никакъв документ. И освен това е установена и разлика в наличността, касата и това, което Тоест, каква е целта тук на издаването на подобен вид бележка, ще нарека? Целта винаги е укриване на приходи. Това е целта, когато не се издават касови бележки. Издава се нещо, което да заблуди клиента, за да може, нали, но в този случай специално това, което сме установили е, че ако клиента реши да плати безкасово, тогава те пускат фискален бон, защото когато минава безкасово плащането... Ако платя с карта, трудно всичко минава по светло. Няма точно така. Обаче, ако платя кеш... Ако платите кеш, не ви се издава. И това нещо, вие си го плащате и то отива незнайно къде. Черна каса. Точно така. Тоест, по-добре при всички случаи да се плаща с карта. При всички случаи без касовото плащане е нещо, от което по-трудно се злоупотребява там и ние, разбира се, апелираме хората да плащат основно без касово. Иначе другото нещо, което мога да кажа по отношение на касовите бележки, то е важно. Ние имаме приложение, NRA Mobile се казва то, достъпно е през Google Play и App Store. При него трябва ви валидна касова бележка. Само, с баркод, с QR код отдолу и така нататък. Да. Може да сканирате QR кода и когато сканирате QR кода, ще ви даде един надпис. Ако тя вече е постъпила в НАП, а това се случва за минута-две след издаването, че всичко е окей с бележката и тогава сте сигурен, че всъщност оборота, който сте направил вие в някакво заведение, независимо къде, какво, е отчетен. Така, с една препоръка към зрителите и към всички, които това лято се насочват към морето, бъдете внимателни с този тип фалшиви бележки. Абсолютно, да. И сигнализирайте. Сигнализирайте нам, защото ние правиме проверки по сигнали постоянно. На телефона 0718 700, това е нашия кол-център, или на имейл infocenter@klonvanara.bg. Проверяваме всичко.